Скъпи приятели, днес в предаването Модна фиеста ще ви срещна с една моя приятелка и любима изпълнителка Марги Хранова. Всичко за семейството, за новите проекти, за предстоящото лято, само в Модна фиеста. Марги, здравей! Много се радвам да те интервюирам точно в навечерието на големия празник Цветница. Ти си с име на едно от най-красивите цветя. Как се чувстваш? Прекрасно. Чувствам се в едно празнично настроение, тъй като предстои този прекрасен празник. Толкова много хора празнуват с имена на цветя. Ще си го посрещна с моите близки, с моите деца, с моите внуци. Ще бъде много цветно, така че съм прекрасно настроение. Всеки твой празник, съм сигурна, то от самото име си идва, че си е празник и че е много хубаво. Но ти имаш ли незабравим празник Цветница, който ще помниш за цял живот? Те всички празници и Цветница са били хубави, така че точно един и незабравим нямам. Само си спомням на една Цветница, че имах едно участие и имахме едни много сладки венчета, направени от цветя. Имам някакви снимки останали от това място. Беше много, много красиво и автентично, но точно къде беше не си спомням. Така че тези венчета ми останаха за спомен и дори си ги пази от тогава. А имаш ли твои любими цветя, като изключим маргаритката? Да, обичам, разбира се, маргаритката, иначе обичам пролетните цветя, лалета, фрези. Това са ми едни от любимите цветя. Като каза фрези, има и такива парфюми. Да не би и парфюмите, които обичаш, пак да са с аромат на цветя? Не. Фрезията много обичам, защото преди 44 години или колко станаха, чакай, от 76-та, 46, извинявай, вече години, моята кума, моят сватбен букет беше от фрези и просто този аромат остана завинаги преди 46 години. Това е едно много хубаво чувство. Ето, ти не си криеш годините, казваш си годините от твоята сватба, а не искаш да спестиш нито бръчка, нито примерно сантиметър, нито повече, не си суетна, каза в началото на снимките, откъдето да ме снимате, всичко е добре. И кое примерно смяташ като твое качество най-суетна по отношение на нещо? На какво си най-суетна? Ох, Марианче, какви сте въпроси? Най-суетна по отношение на нещо. Всяка една жена е суетна. Как ще изглежда? Разбира се, в никакъв случай човек не трябва да се занемарява. Не трябва да поддържа себе си и да изглежда добре по отношение на външния си вид, да е суетен, но не до такава степен и не пък на всяка цена, разбира се. Най-суетна, не знам, може би все пак сутрин като стана обикновено и след като се измия, си правя малко грим винаги. Не много, не тежък грим, но винаги, за да изглеждам по-свежа. И за околните, да те харесват. Разбира се. Да. Това е чудесно. През цялото време държиш този хубав диск, който мога да си го слушам в колата. Това е най-новото около теб. Разкажи малко повече. На кого са песните, как ги създадохте, историята на всяка една песен. Аз знам на няколко от тях, но примерно, кое е водещото при тези песни? Сега, диска се казва «Мелодия за двама». Това е авторски албум на Иван Кръстев, композитора, в мое изпълнение. И всичките песни са в мое изпълнение. И сме го кръстили гласът на Маргарита Хранова в музиката на Иван Кръстев. Тоест всички 14 песни прекрасни, които са в този албум, са написани от него. Освен музиката и почти всички, бих казала, текстове са негови, тъй като той е освен това и прекрасен поет, има няколко стихосбирки. Всяка надежда и мечта носи по-маничко тъга, несподелена тя боли и остава. Или просто е съдба.
с Иван мислиме да направим промоция на албума. Така, да направим един концерт с неговите песни, но точно кога ще се осъществи, защото един концерт, знаеш, че е трудно, трябва да има музиканти, изобщо спонсори, средства, трудно става. Но евентуално все пак ще направим една промоция малка на албума, да разписвам на желаещите, които си го купят. Може би ще изпея 2-3 песни само и така. Но аз ще кажа допълнително кога ще го направим. Един от любимите композитори на Марги Хранова е Хайгашот Агасян. С него създават емблематична песен «Приятели» за всички уния, техни приятели, които са тръгнали да дирят щастието по света. Другата новина, която ти ми сподели, че наскоро записа един клип, а ти предстои още един. Да. Кажи за този, който сега записа и който ти предстои. Автори, режисьори, къде ги засне снимките? Чак толкова подробности. Да, всъщност, моите почитатели знаят прекрасно, че с Милен Македонски, композитора, с който напоследък работя, също, доста по-давно, отколкото с Иван Кръстев, направихме също такъв авторски албум. Негова музика в мое изпълнение, много красив, и той се казва «Купнеш». Знаете тази прекрасна песен негова. Уникален. Да. И всъщност Милен също е много продуктивен и някакси неговата емоция си пасва с моята. Неговата мелодика, която прави в музиката, ми пасва. И той ми написал пак една балада, защото той е силен в баладите. Пък стиховете са на Косьо Филипов и Косьо много се вдъхнови, като чу песента, готова вече. Направена, изпълнена, действително тя е много емоционална. Успя да намери някакъв начин спонсори, за да направим клип. А преди това направихме един много сладък клип на една много хубава песен на Хайгашот Агасян, «Хей, приятели». Инициативата беше в него и в поетесата, която ми се обади и ми каза, че иска да направя аз тази песен, а хай го да напише музиката. Беше ми много интересно и какво се оказа. Хей, приятели, значи тя беше адресирана към всички хора, към всички наши сънародници в чужбина. Просто ги приканваме да се върнем, да се върнат в България. И хай го написа така много приятна, жизнерадостна песен, не е някаква тъжна, жизнерадостна песен, и аз с огромно удоволствие си я пея и с клипа мисля, че стана много-много сладък. Приятели, къде сте? Кой ли вятър ви отнесе? Не очаквано далече. Хей, приятели, едва ли времето ще ни пожали, само спомен ли сте вече? Студенти, май по всички континенти, разпиляни тя съдбата. Този в Лондон, онзи в Хага, друг в Чикаго, друг в Прага, тъй голяма е земята. Как към спомените си ни пак ме връщат младите години. Искам с две нова песен с Орлин Горанов, ако не се лъжа. Да. Също много хубава. Как пък с него отново решихте да се срещнете на сцената? Преди години също имате други песни. С Орлин песента е много сладка. Тя се казва «Отново и отново». Това е на Валя Ценова, която фигурира тук в този албум като поетеса. А това е и нейна песен, освен това, освен като текст. И музиката е на Валя.
И тя отдавна искаше, защото се познаваме и сме близки приятелки, звъни ми: Марги, написала съм дует, направете с Орлин. И то мина време, Орлин се е много зает. И в един момент викам: Орлин, не правим или не правим? Най-накрая той успя да извади така малко време да намери. И отидахме да запишеме песента, записахме. И след това пък моите колеги, тъй като аз съм към ансамбъл на въоръжените сили. И той е там. Точно така, Орлин също. Има много сладки две момичета на Гуна, внучките. Велислава и Ива. И Велислава много се въодушеви от тази песен, Вели, и взе, че направи клипче. Дори клипче, в което и тя танцува, тя играе. Там ни засне на някаква репетиция. Въобще много автентично. Такова едно съвсем нормално и човешко ненагласено клипче. За да го пуснем в мрежите, за да го чуят и да го видят хората. И то стана пък толкова сладко и хората много-много харесват тази песен. Има се възможност да се чуете и в мой YouTube канал, пък и в, предполагам, в YouTube изобщо я има. Така че който иска, може да я чуе. Много, много гледания има, за което съм много щастлива. Отново и отново прегръщай ме. Обичам те, обичам те. Отново и отново прегръщай ме, прегръщай ме. Лицето ми докосвай, целувай ме, целувай ме. Усещай близостта ми, повикай ме. Едно ползотворно сътрудничество е сътрудничеството на Марги с Игор Марковски. Плод на това сътрудничество са последните два хита. Нека да ги видим. Малко ми трябва, знам, една капка вода, едно стръкче, пролетна трева. Колко малко ми трябва, един полъх от звук. Колко малко, точно в мен, точно тук. Марги, а с кои други композитори работиш напоследък? Ами, освен с Хайго, както ти казах, направих песента, с една прекрасна композиторка. Напоследък тя се каза Биляна Ангелова, е изключително талантлива момиче, музикант, в Националното радио работи. Направихме три песни, като две вече имат клипове. И клиповете ги направи Игор Марковски, който е просто меценат на българската култура, прави клипове на много изпълнители, на песни, показва ги. Освен това прави един прекрасен проект Пеещи артисти. Много от нашите почитатели знаят сигурно. И тези два клипа, които направихме, беше По пътя, една изключително красива песен, и песента Сън, която с Стефка Енорова е главната роля вътре. Той винаги в клиповете внедрява, или по-скоро така ги прави, че да участват актьори, то много популярни. Да, и не, защото той използва историята на самите песни, за да ги покаже.
и стават много-много приятни. Ако имаш възможност да пуснеш от тези клипове, ще бъде много добре, защото са изключително красиви. И с Биляна сега ни чака още една песен по аранжимент на Емо Бояджиев, светла му памет, той си отиде скоро от този свят. Много красива песен, която се надявам, че ще стане и ще те изненадам с нова песен, но при следващ случай. Веднага с най-голямо удоволствие. Да. Всеки сън почва с теб, диша за теб, гасне без теб, без сълзи дъжда боли. Навън още вали, не тръгвай, моля, да те прегърна. Топля твоите устни, да ти разкажа как безумно още те чакам сама в дългите нощи. Не можем да пропуснем началото при Марги Хранова, а то е с гениалният Найден Андреев. Марги, ти си родена зимата, нали така? Но аз с тебе, ако искаш ми вярвай, винаги цял живот те свързвам и ще те свързвам с лятото. Знаеш ли защо? Познай. Не мога да се сетя. Марианче, не сме ли една и съща зодия с тебе? Една и съща сме, но аз те свързвам с лятото. И то с песента «Албена в мен». Завинаги, за цял живот. Това е една от любимите ми песни. Много ми е любопитно как ти избраха точно теб да изпееш тази песен. Знаеш ли, на времето, светла му памет, с Найден имахме прекрасен творчески тандем. Много съжалявам, че го няма вече и че не е между нас. И може би щяхме да продължаваме до ден днешен да имаме прекрасно творчество. Изпял съм едни от най-хубавите песни. «Устрем», и съответно «Далечна песен», «Далечни дни», «Фантазия». Абе, те са много. И «Албена». Между другото «Албена». Знаеш ли как стана тя? Ние работехме с Найден тогава, правихме много хубави песни и той получи, така поне разбрах, получи поръчка от комплекса Албена да направи песен за самия комплекс. Значи на мен са ми разказвали, че големите градове на България са били предложени за всеки град да има песен. Силвия Кацарова ми е казала, че на нея са и предложили да прави песен за Балчик. На друг съм за второ, трето. Обаче няма песен за Слънчев брак и Златни пясти, има за Албена. Албена не е град и е комплекс. И затова ми е любопитно как за Албена на теб ти предлагат. Не знам, явно Албена са се усетили и са поискали още тогава, при толкова години, да имат песен, която да звучи за техния комплекс. И тогава Найден работеше с Недялко Йорданов. И Недялко написа този прекрасен текст. Да. И направиха тази чудесна песен. Много хора не знаеха, че става дума за комплекса Албена. Мисля, че за някоя Албена, с име на Албена. Но това е факт, че е направен и до ден днешен комплекс си върти, до ден днешен песента звучи. И тя е прекрасна и хората много я обичат и я знаят. Да, всички знаят, да. Защото и текстът е много сладък и симпатичен. Да. Така че с Найден творчеството ни е свързано много-много дълго време и съм много-много щастлива, че съм успях да се докосна до неговата музика. А как създадохте «Устрем»? «Устрем» за мен звучи все едно устрема на една млада певица, сравнително млада, да бъде изстрелена в небесата. Така ми звучи. И нека да ти звучи така, няма лошо, но «Устрем» Найден не създаде. От едно стихотворение на Петя Йорданова, той ми е казвал, че просто като е прочел стихотворението, музиката се е изляла в него. Изведнъж. Да. Изведнъж и, нали, ти казах, че ние тогава работехме заедно и той явно е мислил така за мен. И когато ми я предложи, аз станах много очарована, защото действително
изключителна песен. Много се надявахме, че песента ще получи голяма награда на Златния Орфей, защото тя беше в конкурса за песни. И като имаш предвид, че преди години имаше един предварителен тур във Варна и се селекционираха, 12 песни оставаха от примерно 40 или 50 и 12 песни, и тя беше между всичките тези песни. Остана вече за Слънчев бряг, за Златния Орфей. Но песента не получи първа награда. Тя получи трета награда, заедно с песента на Стефан Димитров «Нека да е лято». Представи си какви песни. Двете бяха трети награди, а първите и вторите не си ги спомням, нямам представа. И всъщност, действително, Найден беше малко разочарован от това, защото когато чуха песента, музикалната общественост, там хората на репетициите казаха, това е голямата награда, но уви не беше. Но в последствие явно хора музикални, те са преценили, че това е действително песен с огромно качество. И тя беше много нестандартна, тя и до ден днешен е нестандартно построена. По някакъв особен начин, особена магия има в тази песен. Години да свиря на музикална школа и още тогава моите преподаватели и по-късно, приятели изпълнители казват, че ти пееш в няколко октави, малко са българските певици, особено в тази октава, са много високи тоновете. Ти продължаваш ли в тази октава и други песни да създаваш, да приемаш или казваш, може и по-ниски октави? На октави, много смешно. Високи тончета взимам, да, имам висок глас по принцип, сопран. Но сега вече, на времето, като че ли се стремяхме колкото може по-високо да покажеш, че имаш глас. А сега вече, след като хората те знаят, доказвал си себе си, своите качества и така нататък, разбира се, че показвам, че все още ги имам тези високи тонове, но не през цялото време. Изграждат се така песните, че да покаже своя диапазон на пеене, но тогава някак си стремежа ни беше такъв и модата може би беше такава. Сега са в един нормален диапазон с показване, че имам и високи тонове, дама. Добре, правим интервюто на вечерието на лятото. Ние с тебе сме стрелци, да, вярно е. Но ти какво ще си пожелаеш за теб, за семейството, за идващото лято? Ох, пожелавам си наистина да е едно хубаво лято, дано да имаме концерти, да имаме среща с нашите почитатели. Пожелавам си, разбира се, да сме здрави най-вече, защото човек, когато не е здрав, нищо не може да прави. Пожелавам си да имам една хубава почивка, защо пък не някъде да замина за 10 дена. Малко за разнообразяване на нещата. Пожелавам си. Заобщо аз обичам да си ходя и на моята къща, която е близо тук до София. Абе, изобщо едно разнообразно лято, пълно с емоции. Марги, благодаря ти. Пожелавам ти го от сърце. Бъди все така лъчезарна, щастлива и много-много цвет. Благодаря от сърце. Честита цветница на всички, които носят името на цвет. Докосва ти мечти от някога преди. Не може никой тях да ги отнеме. Тъй както любовта до края на света ще бъде винаги в сегашно време. И в този миг щастлив си спомена красив, ухание в мрака ме прегърна. Два стола, чаши две, ухаещо кафе.
мен, довиждане. И всичко най-хубаво, скъпи телевизионни зрители. Останете с нас заедно и следващия път, събота, 16:30, модна фиеста.